Я виж тази къде е. Няма покажи краставички. Няма поцни му една краставичка на тази. Едно доматче, дай го тази. Айде, дай на баба, айде. Дай на баба. Айде да се види, че детето се храни. Да накажа кофе. Да майка се грижи толкова мен. Преди много беше замислена, това ще представи. Някъде си. Да вика, че майка ми кърпяте, малко бяха много силни, само като пораснали. Когато искаш, беше безконтролно. Добре, доматче си вземи, доматче. Нека ти има доматче. Тя накрасно. Не обича да Значи аз не ги разбурно, напротив краха къл. едно доматче, айде. Спахай си го и после. Айде, това е очевка сега.